Здравейте! Преди няколко часа открих една страница на Zendaya Coleman. Тя е за всички фенове на Zendaya. Тя е във Facebook. Тя е за всички фенове на Zendaya и за всички, които я обожават. Съм една от тях. И така, за първите няколко часа клипчето ни, страницата ни е само с 33 харесвания. Нищо, ще се оголемим. И така, само искам да предложа на всички, които харесват Zendaya, харесате нашата страничка в Facebook. Публикувам това клипче в YouTube, защото знам, че там има много момичета, даже и момчета, които харесват Zendaya. И това е всичко от мен. Чао!